400, 500 от чичето, 600, 700. Най-хубавият кючек на оркестъра. Давайте, момчета. Самир кючек. Давай. Благодарим на оркестъра. 800, 900 чичото, 1000 евро от чичето от неговото семейство да са живи и здрави за малката рожденничка. 5 евро дава за викача. 10 евро дава за музиката. Благодарим на танцуващите и на амуджата. Сега. Üstü kavun gelsin burayı. Шенарката е по-голяма, нали? Елате и тук и при мене. Cevat, нали? По-големия. Hoş geldin be arkadaşım benim. Камерата, ако искаш мини отсрещайте. Добре. Чай да е нашия приятел Джеватчо какво прави. 500 евро от семейството на Джеват да са живи и здрави за малката рожденничка. Направете му един хубав якючек на моя приятел Джеват. Оригинално са И Пати за Джеват. неговото семейство. Шефа на Ген. Шефа на дискотеките много специално. И Аксабана. Каката и тук внимавай. За най-оборотния.
Çabuk kaçtı istemir para verme. Çabuk kaçtım kendini. До 12 часа има още време. Има време, внимавайте горе с червеното само. Така. Кой да дойде при мен? Юснишка Абу Сугяц. И Рамаданчо, моят приятел, да дойде тук при мене. Нима мъчи, нали? Кажи ми колко са Аркадашум. 500 евро от на Рамаданчо семейството, да са живи и здрави. Рамаданчо, няма пълно кардашум. Направете момчета кючек агент специално за Рамаданчо. 10 евро за музиката, да. И... Хайде, Шишо! Благодарим на оркестъра, благодарим на Рамаданчо и на неговото семейство. Сега, гая на марка да ще мазърламыш оннар, гая на ма, гяга на Янна. 200 евро дарява Асан братовчеда за рожденичката, да и жива и здрава. А Санчо, какво да имате? Самито оригинално да е, момчета, давайте. Добре. Яша! Благодарим на Санчо и семейството му. Сега, кой ще дойде при мене? Тук е от групичката. Рифачо, Сан Мигел Джан няма. Елището да дойде при мене, елището. Гая на марка да шуменим. 100 от Ибрам Енище Сив. И от Кака му писи. 200. 300 Аркада Шумдан. 350 евро Енище Синдян ем от Кака им. Да са живи и здрави. Шиширин, момчета, давайте една яка музика за момчето. Знаете го как играе. Друго. Ишик.
Şimdi Rifatço gelsin yanıma. 100, 200, 300, 400, 500 евро от Рифатчо, от неговото семейство, да са живи и здрави. Рифатчо, hangi köçeği yapalım? Kabazur'dan yapın. Благодарим на оркестъра. От братовчетките от Султан и от Айсун 500 евро даряват двете братовчетки, да са живи и здрави. Братовчетките какво ще искат? Специален Самир Кючек за Чичо си. Иска специално да го поздрави него. За Чичото! Сори! Хайде! Другия братовчет да дойде тук и сега. Амечо. Чая вържа попа, аз да мираса селото пък. Амечо, на Алексиндан 150 евро вери, ти ми? 150 евро дарява момчето да е живо и здраво. Амечо. Самир Кючек, момчета, давайте. Специално за Амечо и за Чичото. И специално за Султан патронката.
оркестъра. Сега. Юсейн Агата. Дай той тук да прави гая, arkadaşım benim. Така. От Bekira и Ясмина 150 евро даряват да са живи и здрави. Япно на Рабигюзая Кючек. Специално за Бекирчо. Ше! Ше! Ха! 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 Благодаря на оркестъра. Сега, следващия, кой ще дойде при мене, докато се оправят там работите. Hadi Hüseyin arkadaşım benim. 150 евро Hüseyin'in hanesinden да са живи и здрави. 10 точки за Метин Тайфа. Давай. Япън Кючек, момчета. За на Hüseyin семейството. Ха! Благодаря на оркестъра, живи и здрави. Ефраилчо, обърни ми малко внимание, моето момче. Цялата маса елате тук тъй. С ремовето елате тук тъй. Заповядайте при мене. Братовчерите надолу тук тъй. Дайте една лека музика, докато дадат момчета. Специално за най-яките! Ше! Ше! Новия Кючек, Амичо Гея на arkadaşım benim и продължаваме нататък. Така, Ahmet'in annesinden 150 euro veriyor, çocuk sağ olsun, var olsun. И Фрелчо. От Миро и от Алина 150 евро даряват да са живи и здрави.
От Исмаил и от Нелито 150 евро да са живи и здрави. И 210 евро дарява. И Георги Моннар, 5 евро за викача. Ама, Яша. дайте един хубав кючек за момчета, за всичките. За Ифраил, Миро, Солиман и Амет компания. Ше! Dokun onun yüreğine, yüreğine dokunun. Благодарим на Метинчо, живи и здрави бъдете. Şimdi така, Бас китара. хубаво тогава, повече хора сме. Дайте да почнем от тук, тъй момчета. Елате цялата маса и тук, тъй при мен аркада ще ръмбелим, гелим браия. Елате със семейство. Дайте един хубав тромпет за момчета направите докато. О, чай! Той беше само за посрещани. Гя arkadaşım yanıma benim sen birinci gel. Елай тук те примери на мой камерата, да снима и да ти поздравя. От Асанчо, от Ася. 200 евро даряват на рожденичката, са живи и здрави. Да, Буба. На Юслито. И 20 точки дава за музиката. Благодаря. От Зинепчето и от Метин 150 евро даряват да са живи и здрави. 10 точки дават за музиката. Тамам цялата маса да му и да атакувам Бая и Сънъс. От Чочо и Виргиния 150 евро даряват да са живи и здрави. От Бисери и Барие 150 евро даряват да са живи и здрави също. От Исай и Галя 150 евро даряват също живи и здрави. От Седачо и от неговото семейство 150 евро даряват. Момчета, дайте направите един як ключек, хубав ключек напред.
оркестъра. Благодарим на танцуващите, живи и здрави. Сега. Аде, Вакардаше, много са завладили нещо там, бе. Още ги адмишениц. Елат тук и сега. Цялата компания елате при мене и тук и. Така. €150 от Мевзат и от неговото семейство да са живи и здрави. Така. От Исинчо от Асто €100 даряват живи и здрави. €150 от Миро и от жена му да са живи и здрави. Така, €200 от Гюрайчо и от неговото семейство. Няма. Дайте един Александровски ключек, момчета. Благодарим на оркестъра, живи и здрави. Благодаря, момчета. Аркада шум. 50. От Адем и семейство. 100. €150 да са живи и здрави Адамчо и неговото семейство. Дайте, момчета, и тук те бързати. С малки. €100 от Сабриети от Джангис. Живи и здрави. От Салито и от Гюндес €100 даряват на малката принцеса са живи и здрави. Какъв поздрав да направим? Няма значение, дайте един хубав кичек. Русенска долома направете, момчета. €50 от Сабрито. 100. Ще правим после сухи тренировки, да знаете. Така. Аркада Шум, цялата ви компания елате при мене. Заповядайте. Там фичката Епинис. Цялата компания е фичка. Банкомат Бълджаз. Те ще ни поръчва я пием Аркада Шума. Я нагласи банкомата отвътре. Айде. Благодарим на оркестъра. Живи и здрави, момчета. Чакай да видя и тук тъй. Хорошо, бейби. Фичка. Хубавото фичка.
От Яшето изпратил момчето 100 евро, да и жив и здрав. Тъй, от Фичката и неговото семейство 150 евро даряват. Да са живи и здрави. Саксофона и кларинета да свирят заедно. Давайте, момчета. Благодарим на оркестъра. Айдынчо, гайрам arkadaşım benim. За най-добрия викач 5 евро да, Айдынчо, жив и здрав. За най-добрата музика 10 точки. И 200 евро даряват за малката принцеса, са живи и здрави. От сина на Айдън 300 евро даряват за рожденничката, да са живи и здрави. Общо от Айдън семейството 500 евро даряват за рожденничката, да са живи и здрави. Йорго ги чека. Йорго. Специално за Айдън и семейството му. Благодарим на оркестъра. 150 евро от Цанка и от Валери. 100 евро от Роси и Мишто са изпратили, да са живи и здрави. Трафик ли има? Илати, че гледай зад тебе какъв трафик стана, гледай. Илати при мене сега arkadaşım Tevre gelin yanıma benim şimdi. Казвай како. От братовчетката на Адито, Авидан, 200 евро даряват за рожденичката, да са живи и здрави. Рено Клио 391 да излезе вънка. Благодаря. И 100 евро от на Авидан сина, да са живи и здрави. От големия син на Авидан също 100 евро даряват живи и здрави. 400 евро от семейството на Виждан. Авидан, извинявам ми се, Авидан. Така, от Авиданчето. От Рошко. 100. 200 евро от Рошко, от неговото семейство, да са живи и здрави. И от сина на Рошко. Братовчет на Авито. 200 евро даряват, да са живи и здрави. 5 евро за камерата. 5 евро за музиката. И 5 евро за най-готения викат, живи и здрави. За камерата забравите. Така. Имате ли...
Едната лъва. Дайте, момчета, едната лъва и продължаваме. Чакай, соло. На Роско дъщеря му. От Галя и от Самет 200 евро за малката принцеса. И 100 евро от Саймето и Амеда. Така. Яса. Хубаво да е. Специално за Шумен! Яса! İstek. Kardeşim talba istedi. Sonra gitara da ablama yapacağız. Оригинално китара. Благодарим. Следващите да лота и тук да й прибере. От Амет и неговото семейство 150 евро даряват. Гай на Масанде. От Рейхан и от Елиф 100 евро даряват да са живи и здрави. От Костата и от семейството 100 евро даряват да са живи и здрави. И 100 евро от Тюркяна, извинявай, от Тюркян, 100 евро даряват живи и здрави. От Мустук и Сиса, 150 евро даряват живи и здрави за принцеската. От Юсеин и от Соня, 150 евро даряват също живи и здрави. От Карамет от Антверпен, 150 евро даряват живи и здрав да е. Така, има ли хора тук други? $150 евро от Самет и от Лидия, живи и здрави да са изпратили. От Огито и от Найдрет също, колко са, 200 ли? 100. 100 евро изпратили живи и здрави. 10 евро за оркестъра, 10 точки. Благодаря, 5 евро за мене. Ей, сега продължаваме с китарата. 100 евро от Зоя. Така. 100 евро от Сенко. Жив и здрав да е. Така. От нейните братовчетки. Да са живи и здрави. Други хора има ли?
От Мирчо и от Айшето 100... От Мечо. От Мечо и от Айшето 150 евро даряват живи и здрави. От Какото. Фако. 150 евро даряват. Така. От Барието 100 евро даряват също. От Емата също 100 евро изпратили живи и здрави. От Калчо и от Сафет 100 евро също даряват за рожденичката живи и здрави. Така. Свършихме. Китара Кючек специално за град Шумен! Хо! Че! Хо! Хо! Дай! Хо! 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 Ше! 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 Хо! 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 И Салварвари, и не продължаваме оригинално ключека Кава Зурна. Айде, Яша! Ше! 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 Е! Шо! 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 И Ашу! Ше! Шо! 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 Ше! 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 Ойде, ойде! Искаме бити! Благодаря ви! Живи и здрави! Така, гледам тук и има още хора. Гени, Яно. От Илмиш. Мечо и Илмиш, нали? 150 евро от Мечо и от Илмиш, живи и здрави да са. От Сева Идини от Севинт 100 евро даряват живи и здрави. Само ще ви помоля и тук при мене да дойдете да мои камерата да вижда. Салиден Шумен ден, 100 евро дарява момчето, живи и здрав да и. Литко да доди и Леймана. Лейман да доди и Литко. Така, дайте да продължим сега тук, където. От Яшар, от моя приятел. От Яшарчо и неговото семейство. 100 евро даряват, живи и здрав да и. 200 евро, пардон, 200 евро от семейството на Яшар. От моя приятел, Бениме и Гюзеарка на Шумдан. Много поздрави! И продължава от малката му дъщеря 150 евро на Яшар. От голямата ли сега? Живи и здрави да сте. От голямата дъщеря 150. Общо 500 евро от семейството на Яшар. Аплодисменти! Живи и здрави да ви са дъщерите. Специално за каката Кабазурна и за Яшар Агама. Хо! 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 И за любовницата на Яшар! Ха! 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 Чак! Ха! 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 Ша! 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 Ша!
работа сте, бе. Шумен, живи и здрави, бе. Голяма работа сте, бе. От Салито от Шумен 100 евро даряват за рожденничката да са живи и здрави. 5 евро дават за музиката. 5 евро за мене живи и здрави. От кого? От Атидието 100 евро дарява жива и здрава да е. От Нелгин и неговото семейство 100 евро да са живи и здрави. От Чочко 150 евро живи и здрави. Поздрави Чочко от мене. От Силва. И от Джеват 100 евро живи и здрави. От Себадин и от Ченгил 200 евро даряват за рожденничката. Зарзалат. От на Емо семейството 200 евро даряват живи и здрави. Айде, няма търпение вече за... Така, дайте кючека пак същия да продължа. Зарзалат. Мармалат. Карикат. Зарзалат. Мармалат. Карикат. Благодарим на оркестъра. Тук тая вечер сме се събрали най-добрите от Александрово и от Шумен. Живи и здрави, Аркадашла! И най-добрият оркестър Метин Тайфа. Така. Така. Джевачо да дойде тук и при мене. Асани Бекирчо да дойде при мене. Най-добрият на реновациите. Всеки ги опознава в Гент момчето. $150 евро даряват Джеват и Шерин. Живи и здрави да са. И за най-добрия викач 5 евро. От Асани и от Беднан 150 евро даряват за рожденичката. Саулун. От Бекирин и от Тайланд 150 евро даряват живи и здрави. Така. С кючека... Дайте един хубав кючек напред. С кючека Джаном Беримияни. Я направите една хубава талава на момчета. От мене аз ги поздравявам. Си. Давайте. Хайде! Джаном Беримияни.
orkestra na Metin Tayfa. Hoş geldin arkadaşım. Ти за баткото ли са? 5 евро за мене. А? Ще го направим и сега. Така 5 евро даваха за викача. 100 евро дават за рожденичката да са живи и здрави. Още 100 стават 200. Bak ne olacak şimdi? И 20 евро при Метинчо да дойде при мене. Haydi. Така. Дайте една капа зурна. Благодарим на оркестъра, живи и здрави. Bizim Шароно Чоджу, елате на само кета. Ей тук камерата да вас снима. 100 евро от Адемчо, даряват за рожденичката. 150 евро от метката. Живи и здрави да са. От Иванчо. 150 евро дарява Иванчо на малката принцеска, жива и здрави. 150 евро от Еролчо, жив и здрав дай. Дайте един хубав кючек за момчета, за младите момчета. Граната, къде има? Живи и здрави! Hoş geldin arkadaşım.
Ritko'nun arkadaşından Yaşar'dan 100 euro veriyor. Şumen'den. Arkadaş Şumen'den živi i zdravi. Kardeşinden de 100 euro veriyor. Çocuk sağ olsun, var olsun. Давайте един еснавски, кючек. Специално преславски. И аз съм от Преслав. Давай! Ха! Ха! Ша! Ша! Ха! Ха! Много специално за Яшар продължаваме оригинално. Яшар! Айде! За най-добрия! Специално за Шумен! Айде, Шумен! Canım benim. Ya. Така, благодарим на момчета, живи и здрави. От Иско Пелето 150 евро даряват, живи и здрави. От Белчо и сина му 150, на Белчо сина му 150 евро даряват, живи и здрави. Какво да направим? Давайте уморташко, момчета. Уморташко. Ха! Ха! Ша! Благодарим на оркестъра, живи и здрави. Благодарим на момчета. Така, някой ако сме пропуснали да дойде при мене, ако има такива хора, има ли някой дет сме го пропуснали? Да се обади. Има ли? Пак питам. Няма. Дайте оркестъра да продължава да спири. Който иска да дойде да се направи поздрав, оркестъра е ваш. Благодаря ви.
Haydi Sümen. Yeah. How, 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 how. How, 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 how. Oh, pa, pa, pa. Oh, oh, pa, pa, pa. Zarsalat. Şokolat. Maytap. Ligidi ligidi do. Hop, hop, hop. Соло! Соло! Ако може Ритко и жена му да дойдат тук при нас, тук на танцика. Ритко! Айде, Ритко! Зарзалат! Marmalak Mauro Marbobo Ritko, Ritko, canım benim yani Ritko, Ritko, canım benim yani Ritko, Ritko, canım benim yani How, how, show, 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 show Avdumat kalaşnik bomba Yes, yes. Vakir mi čas, samenge sam. Мечо поздравява Прабабата, китанката, китанката, прабабата, орчето от България, орчето от България, амбачето, норчето, сестратето. за морчето, за сестрата, за Дорчето, много специално. Ти не къскаш за амачето, За мачето, амачето, за майкето, за джимито, за Джимито, за цялата фамилия, за всички познати. за лелята. И за лелята. И искам един кючек, китара. Ben sandım isteyeceğim avtomat kalaşnik pompa. Тази китара, камера. За Джимито много специално. Тази китара. Китарата е за Джимито. О, вижте, шау! Специален поздрав за Жимито и за Лейлята, много специално. От Мечо! Айде, Орчи! Яша! Шо! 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 Автомат калашник помпа, автомат калашник помпа, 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 помпа. Canım yani benim canım yani.
И Мичо поздравява прабабата много специално за прабабата, продължаваме! И сала барабани, ако обича джеват, нека да заповяда тук на дансинга. И леле му специално, ако обичат, нека да заповяда тук. Айде оркестъра. Яша. Еса. И сала. Ако обича джеват, да заповяда тук. Айде, Яша. И леле му. Айде. Yaşa Salenga yaşa. Със същата песен, оригинално. Басарашко! Автомат, калашник, помпа! Автомат, калашник, помпа! Автопул, морков, джалам, перемяни, я! Соло! Комба, кокаин. Соло и Мерцедес 445. Ако може да си отдръпни.
C класа, C 350 mi? Ne kadar? Cetka. C1.9 dizel TDI turbo dizel orijinalno. Yaşao. Automat Kalaşnik kompa. Automat Kalaşnik pompa. Automat Kalaşnik pompa. Canım benim ya. Canım benim ya. Canım benim yani. Al. Oha. Şu. Що? Вече поздравява Орчето от Шумен много специално. Жаном Бенемян, Жаном Бенемян, Жаном Бенемян за най-добрия. Шумен, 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 уау, Шумен. За Орчето. За Мечо Братовчера много специално за шампиона. За най-добрия ден. Çok büyük evler yaptırdın, çok paralar harcadın. Haydi Metin Aga, Orçu'ya gelsin. Allah yapıştı.
Çok paralar cadı bitirdi. Yaman aman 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 aman. Gelin adı bir yaman aman. Habibe çok, tarikat ve çok. Habibe çok, zengin ve çok. За дядото специално от Гюнайчо. От Гюнай Джамбаза. За бати Рифат и за Сали. За дядото специално. С кем очаква? Айде, Орманче. За дядото специално. Яша. Çıktım beyler kahvesine, baktım havaya, Yaşa, helal, helal. Vay Mustafa geliyor, damay damay. Ormancıda gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı. Söz anlamaz orman, çekmişe kafayı. Aman ormancı, can ormancı. Köyümüzde I specjalno od Jambaza za Bati Rifat specjalno, za komšията много специално от Гюнай Джамбаза и Яша Гюнай. Ormancı Köyümüzü bıraktım yoktan gider. Yaşa davulcu.
И специално за Мечо от Гюнай Джамаза. И за неговата поимутка специално от Гюнай Яша Мечага. Küçücüksün yavrum, ayrıldım senden. Burnumda kokarsın, karanfil gibi. Ayrıldım yavrumdan, nerelere gideyim? Şu gurbetin yoluysa ben nasıl edeyim? Ayrıldım yavrumdan. Соло, момчета. Една минута и продължаваме. Чето 200 евро дарява за рожденичката, да и жива и здрава. И от Севгини, от Лейман, да са живи и здрави. Закъсня момчето, ама доде. По технически причини. Благодаря. Направете му един малък пичек на момчето. Шет! Yaşa. Solo. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. От Günay Çambası. Şimdi şöyle yapacağım. Eyvah. Соло. От Гюнай Забати, Рифат много специално за братовчеда. А за дядото много специално. Яша!
Yaşa. Hangide birinize yanayım be yavrularım of. Hangide birinize yanayım evlatlarım of. Günay ço yavrum aman yanayım anam of of. Metin agam aman yanayım anam anam of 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 of. Anam yana da yana benim güzel olan şişo yavrum ama yanayım. Yes. Küçücüksün yavrum, ayrıldım sen. Виновника Меметшо, нека да дойде тук, комшията го вика. Kokarsın karanfil gibi, küçücüksün yavrum, ayrıldım senden. Burnumda kokarsın karanfil gibi, ayrıldım yavrumdan. Ben nereye gideyim, şu gurbetin yolu uzak, ben nasıl geleyim? Ayrıldım yavrumdan, ben nereye gideyim? Şu gurbetin yolu uzak, ayrıldım günahımdan, ben nereye gideyim? Günah yavrum kal burada, ben nasıl edeyim? Ayrıldım günahımdan, ben nereye
gurbetin yolu uzak. Anam ben nasıl geleyim anam. Haydi bir koro gelsin. Şaka Michael Günay'ın Eraş'la.